Не ги знам колко кръгчета са направили. За да безплатно трябва да си извън центъра. Те саме на кирилица ли? Тя там изглежда като някаква пешеходна тук вляво вдясно. Тук има пешеходна от нас. Via Don Mizone срещу нас. Добре, Пиаца Дел Молино. Айде. Той не ще правим ли кафенци някъде? Защото мога да закусим нещо, където туалета ми се ходи на мен. Не. Да бе, ама то беше в началото, мен сега ми се ходи. Нали, имаше един резервуар и половина, нали? Целта ми е, че на нас камени се ходи от туалет на нас. Да не се намери сирени. Do you have this cheese? Някакво специално сирене, не мога да си го намериш. Моля? Да. Не знам. Аз защото му стигнахме, реших, че защото имате много пред нас и реших, че сте ходили на бензиностанция. Не ходихме, но още в началото на града. Да, значи да сме ви настигнали. Не сме се бавили много на бензиностанцията, не бяхме първа кола. Иска да пробвате такава бората, която хляба за бургер. Ох, майко. Ще разгледаме ли кой има или? Или не? Някакъв пазар има. Да го разгледаме. Окей. Брат, Те са много яки. Помниш ли да гледахме победите в Мадрид? помня.
Според мен трябва да направим едно кафенце, сгънем по нещо малко, Винаги. а пуснем по една вода и да я подкарваме. Я какво пише тук на табелите? Какво продават тук? Всичко. Тук вече роска сме на тебеширените менюта. На тебеширените менюта. Друго много добре да мислиш в номера на място, което си паркирал, си платил. Колерия. Копилешко беше сладкарницата. Не, сладкарницата е вляво, колерията е вдясно. Хайде да видя филм. Sai, no, di volta abbiamo fatto quelli normali con la mollica, però Ама е доста живо е. Смотрите колко е рано и още бърза изкочи да направим. Колко коли имаше бас. Ветен кофе. Искаш хляб с кафе? Няма значение. Всичко бих опанал. Мужик, аз съм един телефон. Ами аз малко съм гладен, не много, но натикам, че до туалет не ми се ходи. О, гледай. Ау. Да. potrei fare Да. Между 20-60 хиляди, защото той ми вика, той е малко към човека. Виж колко е? Вики продава 60 хиляди човека към човека, 60 хиляди. Малко. Се бе, че. Не. Това е обществена туалетна. Ама няма ли да отидем да е някакъв кафенце аз? Както кажеш се. Един пък старата част от това. Но по-нататък всичко остава просто. Той не спиля пък. Това е главната едната. Тук Тук е гледка. Да. Добре. А те що не дойдат ти да погледнат? Охо. Wiesz co, mam takie zwracać. Mówię, pytam. Не, аз тук ще изчакам. Целот ли си? някакви да се изгубим, трябва да му стартуваш след същата гледка насам, върви мощи на топки, имаше някакви други неща и накрая ще пуснем по плаването и ясно.
Снимам главата. Sí. No, parece que da buena impresión. Sí, ya me lo pondré, sí. Ahora bien, es que me volvía loca. Не знам, снимам много. Ради, брат. Ама виж колко е шал. Той има и от другата страна така гледка ръска между другото. Да, той тук как го дойде, трябва да обикновим и така, стигаме до най-гледка и после от друга страна. Добре, който не се е редил да се реди. Не можахме да избегнем автобусите. Аз за човек винаги искам да тръгна рано. Колкото и да викате, че трона и... Той каза, че тук е така, на снимия съвсем вземеш, стигна до нация, с което не се кидат и после да направи за време, но много. Да, въпросът е да тя да страна, да стигна на съвсем. Трябва да кръпче да направим въпроси от среща. Въпросът е да не иска сега кафе, шумбалка иска сега кафе, как кажете? Ама кафе я пуснем по една вода. Ако е само за водата има туалет. Да, не е много тренер. Много каска или по-низами, изправили велики, значи да много бързо. Ами на нас не заради имаше човек, който може да не го направи. Същата работа, човек. Значи се осъжда за батко на карта. Ръга и проработи. И заредихме на нощите и 8 хиляди. Много нефтино. 26 метра на горе резервуара, Аз 30 нещо. Ми беше паднал там под половината днес. Ето ги бандюгите, бе, Роска, виж ги прегърнати за газа са фанали. Кой бе? Кой? Ах, мама. Ich habe so viel zum Schaffen. Ich habe so viel zum Schaffen. Ja, ja, der weiß nicht. Und dann kann ich das wegschicken. Dann habe ich gelernt, Ти виж всички атракции са нататък. Просто трябва някой да не е стадион. Той някаква църквичка. Той аз мога ги снимам. Се чуя... Да надикна в църквичката. Ама или в нос по-голямата от среща. Си може да всички грачета с толкова съживение. Ето тук е много туристическа. Това е най-туристическа. Автомата за паркиране беше най-модерният момент. Просто да е поражда. Да. That's the type of person she is.
was für Zettel, Foto für die. Тук долу някакво площадче ли има? И те малко туристи също готвим. Да. Той идеята да се забие в тях някак иначе да го Тук пак изведнъж изчезнаха всички хора. Брат, бе, къде отиваш? Може би там някой гледка има, някой гълче. Брат ти е хитър. Защото варианта е да търсят снимки къде е на школите, защото аз се срещам. Знаеш, аз съм бала. Тук се отваря. Welcome, тук Българ. Ние мога да седна и там и да снимаш на там. Ние няма да ме качваш, не искам. Тук да. Добре, айде. Само, че не знам дали ще не снимаме малко тук. Трябваше да стане и тук, ще снимаш на това. Аз да седна там, не и да снимаш отзад. Я мини малко наляво. Наляво? Че е толкова надалеч? Я виж? Сега ще излежа да ме Да, ние двоje. Да снимам за секунда само. Реално трябва, не знам името, но трябва да докараме до една църква, защото хората където са там, после да снимаме същата част, където са арките или дето снимахме сапата и там всъщност. Това всичко са пещери. Това всичко са пещери. обаче после ще трябва да го образуваш. Да, не прилича, това са пещери. Така не обяснява. Това са сасите реално. Да се разтегнал кърченцата. Сващам. А втори път ми сложи портата. Но тук виж някакво уникално такова, интересно е. Много да. Sempre sasso barisale, perché il caveso ancora non l'abbiamo visto. Così ci si può Da lontano abbiamo visto le grotte, anzi capricciati per vedere quelle caverne dall'altra parte. Uno dei motivi per cui la gente После да върви май по главата, защото тази още е празна. И опасност. Да, главно ми изглежда много като нова част. Не е автентична. А тук отсреща има нещо като арка, не знам ли какво е това. Да не седнем да ударяме на кафе. Давай, давай. Маса толкова хора. Ами то някакси, ако може там да муши в поне. Това ще чадъра да леко се и това.
Rockstar.